Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Политическите страсти трябва да се охладят, за това прикани американският президент Джо Байден по време на свое обращение към страната. Не можем да позволим насилието да се превърне в норма. Политическото говорене стана твърде разпалено. Трябва да охладим страстите. Заедно можем да го направим, каза Байден от овалния кабинет. Това е третия случай, в който той използва кабинета, за да коментира въпроси от голямо значение за американците, откакто през 2021 година поевла ста, коментират медии. Междувременно Доналд Тръмп пристигна в Милуоки, където след броени часове започва Националната конвенция на републиканците. На нея той трябва официално да бъде номиниран за кандидат на партията за Белия дом. Тръмп даде първото си интервю след опита за покушение и каза, че е пренаписал изцяло речта си и акцент не е единството, а не критиките към Джо Байден. А какво още каза в овалния кабинет Джо Байден? Нека да чуем. Уважаеми сънародници, искам да поговоря с вас за нуждата от охлаждане на политическите страсти и да напомня, че може да не сме съгласни един с друг, но не сме врагове. Ние сме съседи, ние сме приятели, колеги, граждани, но най-важното, ние сме сънародници и трябва да бъдем заедно. Помислете какво прави Америка толкова специална. Тук, в Америка, с всички се отнасяме с достоинство и уважение. Омразата не трябва да има място. Нищо не е по-важно от това да бъдем заедно сега. Можем да го направим. У нас започва ключова седмица в политическия живот на страната. Президентът ще връчи втори мандат за съставяне на правителство. В крайна сметка папката ще бъде в ръцете на Продължаваме промяната, Демократична България. Как ще постъпят? Все още е трудно да се каже. В коалицията не са излезли с обща позиция. Дали ще направят опит да предложат кабинет след разместването на силите, след разцеплението на Движението за права и свободи? Вече независимите депутати около Ахмед Доган демонстрираха, че са готови да ги подкрепят. Същото декларират и Има такъв народ, макар и с оговорки. Българската социалистическа партия също не отрича, че биха се присъединили. Възраждане са уклончиви, а ГЕРБ категорично против. При тази неясна ситуация ППДБ трябва да вземе решение. Поискаха и среща с държавния глава, за да обсъдят вариантите за излизане от кризата. Аз искам да ви попитам назначен. Министърът на отбраната Атанас Запрянов ще връчи акт 16 на полосата за излитане и кацане на летище граф Игнатиево. Ще се извърши и пребазиране на самолетите МиГ-29 от летище Пловдив, с което се подновява летателната дейност и носенето на бойно дежурство от трета авиобаза. Летището трябва да бъде цялостно преструктурирано, за да може да приеме новите самолети F-16, които се очаква да пристигнат през 2025 година. Много от фирмите, които са ангажирани проекта, поискаха и индексация на договорите си заради поскъпване на строителните материали от 2019 година насам. Ако пистата не е готова в срок, това може да доведе до отлагане пристигането на F-16. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.